Ако нищо не си направиш, следват още много. Странно, защо така е водата ми? Много слабо налягане. Ето, при отворен кран, в момента горе има няколко тоалетни, които са празни и са чакат да бъдат напълнени, нищо не върти. За мен този кран е за смяна. Ето това е на входа. Това не сме го пипали изобщо. Но нищо чудно и той да е заминал. Ако тръгна, защото аз даже тръгнах да го спирам, той не мога да го не поддава.